Услугите на Колкоток са стандарт за изграждане и поддръжка. С Колкоток получаваш интелигентно решение за зареждане на електромобила, подкрепено от 8 години експертен опит. През този период изградихме богато портфолио от корпоративни клиенти, сред които се нареждат Silverstar Mercedes, BMW България, Volkswagen, Audi, Toyota, Ford, Motopoche, DHL и много други. Нашата експертиза се основава не само на успешно реализирани проекти, но и на непрекъснато усъвършенстване чрез сертификационни програми и обучения, преминати при световни лидери като ABB, Alpitronic и StarCharge. Колкоток е доверен партньор, официален инсталатор и сервизен оператор на оборудване от над 40 водещи международни доставчици. Това ни позволява да предложим на нашите клиенти гъвкави, сигурни и дългосрочни решения, съобразени с специфичните им нужди. Изпълняваме повече от 15 сервизни договора на корпоративни клиенти за поддръжка на AC и DC зарядни мрежи. Работим в дълбока интеграция с Fleets, българският EV картов оператор на публични зареждания.